Дизел сервис Виктор Бранд отвори вратите на новата си сграда в Карлово, за да служи на клиентите си с стендове и апаратура с високотехнологични и диагностични функции в експертна среда. Нашият екип включва обучени техници с най-добра квалификация, поддържа високи стандарти в професията, за да може да изпълнява високо качество ремонт и обслужване на всеки отделен клиент. Услугите, които предлагаме са: диагностика на дизелови, лекотоварни и товарни автомобили, процедури за изпитване и стратегии за контрол, проверка и ремонт на инжектори, електронни дюзи. Рециклирането се извършва на Хартридж CRI PC изпитателен стенд за всички марки Camonrail, инжектори Delphi, Bosch, Denso и Continental. Проверка, регулировка и ремонт на гориво-нагнетателни помпи от дизелово-горивна апаратура, смяна на масла и филтри и сезонно обслужване и профилактика на автомобили. Независимо дали имате нужда от рутинни автоуслуги, профилактика или от необходими ремонти, не се колебайте да се свържете с нас, за да планирате срещата си в нашия автосервис. Дизел сервис Виктор Бранд ви очаква!